Как технологиите развиват земеделието? Питаме Атанас Георгиев. Той работи с торачка Квернеланд от 7 години. Казвам се Атанас Георгиев, председател съм на Свободно кооперативно сдружение Добрич, село Добрич, община Димитровград. Обработваме 7000 декара земеделска земя. От бранда Квернеланд в момента имаме закупена торачка Exacta TL, която е закупена още през 2011 година, вече 7 години я ползваме. В момента, в който реших, че имаме нужда от такъв инвентар като торачка, бях решен да открия най-модерното за момента и с голям капацитет и с най-много удобства, което да предполага не намесата на механизатора в определянето на дозата, на нормата, на торене. Основните ползи от торачката са точността на торене, голямата работна ширина и това е най-вече облекчаването на работата на механизаторите, понеже не се налага да следят за поддържане на равномерна скорост при торение. Тя е единствената на пазара, която, например, перките за разпределение на всеки от двата диска са с по 8 перки, което предполага най-равномерно разпределение на тора по цялата площ. Перфектното при тая торачка е, че цялата нагласене на разстоянието, на което да хвърли, сме го направили още 2011 година. От тогава ние не сме пипали, не сме променяли нещо по нагласенето на разстоянието на покриване на площа, защото сме се убедили в последствие, че никъде няма жълтеяне и по-тъмни оттенъци на културите, които туриме с нея, което означава, че при покриването и разпръскването на тора е абсолютно точно. От друга страна е и точността на също след многократни засичания сме се убедили, че е абсолютно точно това, което е зададено на компютъра. Значи от новото партньорство между НИК и Квернеланд очаквам много позитивни неща да се променят по отношение на използването на техниката и за мен фирма НИК е новатора в българското земеделие. За нас най-големият проблем се очертава липсата на подготвени кадри. От друга страна, малко са хората, които имат такива данни и са съгласни да станат механизатори в селското стопанство. Само новите технологии могат да ни помогнат да понижим разходите, да облегчим работата на механизаторите, за да стане техният труд по-желан. НИК и Квернеланд. Заедно по-технологично земеделие.